Здравейте, аз съм Румен Драго и днес ще ви покажа клип с моята къща, постройките ми, как строят разни неща и за новаците, какво правят крипърите, паяците и така. Значи, за това ще ни трябват различни неща. И разни други неща, статуи, каквото мога да направя за 10 минути. Ето, ще спална крипър. Тук. Значи, крипър, ако го ударите, когато сте безсмъртни, то ще тръгне да гръмна. Но ако не сте безсмъртни, а сте смъртни, веднага ще ви последва и ще гръмне. Ето така. Трябва да го избягвате веднага, да гледате да се запали, но веднага тръгнете да бягате, колко може по-бързо. Защото ако се отдалечите прекалено много, то ще спре бомбата си. Това е паяк. Значи през нощта за смъртните те ги нападат, пак геймата да нападете и вашите да нападат. Ето. Трябва да ми скача на бой. През деня, ако сте смъртни, то няма да ви напада, освен ако не го ударите. Скелетите винаги ви стрелят отдалече. Това трябва да се обикаляте в кръг, за да го убивате. И вече зомбитата. А тези точки са ви за магии, когато си правите. Така. Зомбитата вървят бавно и ако ви пипнат, ще ви удрят. С това вие винаги като се... Ето сам да го ударя, за да тръгна да ме напада. Ето, сега аз съм безсмъртен, но няма да ме удари. Постоянно го удрят и гледат само вас да ме ударят. А скелетите, виж сега, може да направя да паяка и скелета се бият. Ето, погледнете как. Само трябва скелета да оцели паяка. Ето, почва да се бие. Но когато паяк и скелет се съединят, паяка всъщност е по-силен скелет, защото скелет като се прицели много далеко може да стреля. Така, както ви казвах, също скелета може да е на паяка. Но това трябва да се... Добре, не знам как се прави, не може да се спалват, срещат се само, много рядко се срещат. Златните ябълки, те се правят от обикновена ябълка, и това златно пилче, когато го превърнете в... Сега ще ви покажа, само да отида в къщата. Да, забравих. Ендермайните обикновено атакуват и се телепортират. Не трябва да ги поглеждате в очите. Тогава най-вече ви нападат и ви следват. Ако тръгнете да го биете, със стрела никога не може да го целите просто. Когато стрелата тъкмо ще го удари, той се телепортира. Освен ако не сте двама, като единия го би и вас ви удря да го простреляте. Той винаги ще ви атакува в гръб, ако сте го провокирали. Това ви казвам, по-добре пигманите, значи те ще ви обстрелват, ще ви атакуват, ще ви атакуват само ако ги ударите, всички ще ви атакуват.
Гастовете, когато сте с гей мод, не ви атакуват. Дори ако ги ударите, пак няма да стрелнат. А пламтящите, блейзерите, те винаги ще ви атакуват. И ето, ако видяхте как се прави златния вълка. И ето. Този златен кашей, значи зомбитата прасета, зомби квик, може да ви даде гнила път и златен кашей. Или само на двете, или нищо. Гастовете те ви отстрелват също, но нещо като бомби. Те са като крипър, на който лети и стреля. И сега беше това от мен. Довиждане.